Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от сектор Земеделие. Аз съм Камелия Карадочева. Ето акцентите на 2 юни. Георги Събев е новият заместник министър на Земеделието. Смениха част от ръководството на държавни горски предприятия. И още, ще остана ли отново на изкупен розов цвят? Извършени са промени в органите на управление на държавните предприятия от закона за горите. Това стана с решение на министъра на земеделието, храните и горите, професор Христо Бозуков. В Югозападно държавно предприятие Благоевград са освободени членовете на управителния съвет Мария Маринова и инженер Ваня Каменова. В Югоизточно държавно предприятие Сливен за директор до провеждане на конкурс е назначен Димчо Радев, а Георги Йорданов е освободен като член на управителния съвет. В Южноцентрално държавно предприятие Смолян, Северозападно държавно предприятие Враца и Североизточно държавно предприятие е освободен целият състав на органите на управление. Здравко Бакалов е назначен за директор на предприятието в Смолян, а Ради Иванов на това в Шумен до провеждане на конкурс. Досегашният заместник директор на Северозападното държавно предприятие Атанас Златков е упълномощен да изпълнява длъжността директор. В Северноцентрално държавно предприятие Габрово са освободени членовете на органа на управление доцент доктор и инженер Георги Костов и Иван Степанов. Георги Събев е новият заместник министър на земеделието, храните и горите. До момента той е съветник по земеделските въпроси в Европейския парламент. Като част от екипа на служебния министър, професор Христо Бозуков, ще поеме европейския ресор в ведомството. Георги Събев е роден през 1986 година в град Ямбол. Завършва висшето си образование по специалността международен бизнес в Университета по приложни науки Тампере, Финландия. Преминал е обучение за повишаване на квалификацията по правната рамка на Европейския съюз, устойчиво развитие и законодателство на общността по околна среда. През 2007 година започва своята кариера като сътрудник на българското търговско аташе за Северна Европа с ресор Финландия. В периода 2010-2012 година работи в отдел локализация в телекомуникационна компания. През 2012 година се присъединява към Европейския парламент в Брюксел, Белгия. От 2014 година е съветник по земеделие и развитие на селските региони, а от 2019 и по рибарство. Той притежава опит в областта на общата селскостопанска политика, европейските схеми за качество и други. Владее английски, немски, нидерландски, фински, руски, хърватски, френски. Ползва и шведски език. Държавен фонд Земеделие е финансирал 44 изпълнени инвестиционни проекта по схемата помощ за инвестиции в материални активи в земеделски стопанства, свързани с първично производство на растениевъдна земеделска продукция от началото на годината до момента. Предоставените средства са в размер на над 3 милиона лева. До края на годината се очаква да бъдат финансирани още 79 инвестиционни проекта по схемата с общ размер на одобрената държавна помощ от близо 6 милиона лева. Помощта е до 50% от одобрените и реално извършени разходи, свързани с първично производство на растениевъдна земеделска продукция, но не повече от 120 хиляди лева. От фонда информират също, че отчитат повишен интерес от страна на пчеларите към схемата за кредитиране на одобрени проекти по национална програма по пчеларство. Постъпили са 164 броя заявления за кандидатстване за близо 800 000 лева. Приема на заявления по схемата е до 30 юни. Заместник министъра на земеделието Явор Гечев коментира темата за събирането на розов цвят в България. Какво ще се случи с кампанията по прибиране на реколтата и каква помощ ще получат производителите? Вижте. Работим върху дотация на цената с около 30 стотинки по отношение на фирми, които са изкупували розов цвят на цена 2 лева. Тоест, стараем се с тази мярка, включително да дигнем изкупната цена. Сами разбирате, не е нова мярка в интерес на истината. Както и точните цифри ще станат ясно, но стремеше 100 лева на декар за земеделски производители, които не са продали розов цвят. Тоест, това не е малка субсидия в интерес на истината. Най-вероятно не е и голяма. Но, пак казвам, това е
ще ми се да има и други неща, но това е кръпене на кръпки, но пак е важно, защото един земеделски производител, ако го оставиш на производата, просто ще изкара розата. Нали? Това, помежду другото, това се случва циклично на всеки около 7 години. По статистика, ако погледнете, за съжаление, нали, този път нека вземем мерки, за да не се случва следващите 7 години. Ще спаси ли тази мярка кампанията по събиране на розов цвят? До някаква степен да. На цяло, пак ви казах, смисъл, не мога да ви лъжа. Истината е, че ще остане неизкупен цвят. Такива са конюнктурата на пазара. Ами вижте, то е логично. Бутиковите стоки, които са от парфюмираната промишленост, при положение, че всичките си стояхме една година вкъщи, нямат потребление. Доста от по-малките включително сектори, които имат специфика и са свързани с специфично потребление, когато, примерно, не си в заведение, не си в, как да кажа, по-публична среда, търсенето е сринато. Министерски съвет одобри резултатите от българското участие в неформалната видеоконференция на министрите на земеделието и рибарството на Европейския съюз. Тя се проведе на 26 април. В рамките на събитието бяха представени резултатите от оценката на стратегията за хуманно отношение към животните от 2012 до 2015 година, като Европейската комисия обяви своето намерение да представи съответно законодателно предложение до края на 2023 година. Беше представена и актуална информация по напредъка на междуинституционалните преговори по пакета за реформа на общата селскостопанска политика. Голяма част от министрите на държавите членки заявиха готовност да разгледат компромисното предложение за увеличаване на заделените суми за екосхеми. Страната ни призова за запазване на преходната национална помощ с промяна на референтната година и още веднъж подчерта значението на обвързаната подкрепа. По време на заседанието беше поискано разширяване на задължителното етикетиране на методи на отглеждане на кокошки, така че то да обхваща и храни, съдържащи яйца, като съставка на преработени храни. По този начин следва да се осигури по-голяма прозрачност и доверие на потребителите в качеството на продукта. В позицията си по темата България заяви, че тези правила трябва да се прилагат на доброволен принцип. Как субсидиите влияят на пазара на земеделска техника и на изготвянето на проекти? Както знаете, тече прием по подмярка 4.1 за модернизация на земеделски стопанства, в това число и за обновяване на агротехниката. Много от кандидатстващите за подпомагане земеделци се водят от критериите за подпомагане, когато избират земеделска техника. Това каза търговският директор на фирма за агротехника Филип Лазаров. До голяма степен фермерите се насочиха, водени от това. Сега, това, което може да кажем е, че са дадени насоки, свързани с трансфер на данни, дигитализация, умно, интелигентно земеделие и така нататък. Това на практика какво означава, че нали, новото поколение машини, най-вече говорим за трактори, пръскачки и торачки, следва да адаптират поведението си спрямо реалната необходимост на терена, на който работят. И в този смисъл, нали, например, имаме функционалности като секционен контрол на машините, функционалности като трансфер на данни, свързани с вторичен анализ, нали, на състоянието на посеви. Други от по-новите машини дават възможност дори за постоянно променлива норма при пръскането с препарати. А ето и тенденциите. Истината е, че се търсят все по-високотехнологични трактори, в това число машини, които дават автономност на операциите, т.е. свеждане на ролята на оператора до минимална степен и автоматизиране на процесите. Така че това са тенденциите, които се очертават в момента, към които по-авангардните предприемачи в земеделието се ориентират. Техника, която намалява въздействието върху околната среда, е все по-търсена, добави експертът. Ако преди нотиотехнологията се е прилагала повече за намаляване на разходите, то сега се внедрява и с цел устойчиво развитие. Учени представиха новите сортове пшеница, които са създадени от Института по растителни генетични ресурси, а също и други видове, подходящи за биоземеделие. Експерти се събраха на така наречения Ден на фермера в Садово със съдействието на Селскостопанска академия.
Именно това е насочена селекционната дейност на колегите от отдел селекционно-генетичен. Създаване на сухоустойчиви сортове пшеница и пригодени за сухи условия на живот. За сега имаме три нови сорта създадени, които отговарят на тези изисквания. Интересът към тях е доста голям. Основно, както казах, селекция на пшеница, селекция на фъстъци и на сосам. От сосама имаме един сорт, който ще бъде направен по поръчка на френска фирма, с които вчера имахме среща, и всъщност това е един вид връзка с бизнеса. С земеделските производители се партнираме посредством съвместни участие в съвместни проекти, където е възможно, и предоставяне на семенен материал за сеитба. В храненето на хората ръжта отдавна е призната като много полезна и понякога е по-предпочитана от пшеницата. Експерти смятат, че тази зърнена култура е и много подходяща за фураж, особено в свиневъдството. Изследване, проведено в Университета на Хановер, показва, че свинете много добре приемат ръжта като съставка на фуражните смески и я оползотворяват изключително ефективно, т.е. превръщат я бързо в мускулна маса. Освен това, в ръжените зърна има голямо количество баластни вещества и уникални характеристики на химическия състав. Вложени в фуража, тези зърна имат благоприятно въздействие върху чревната флора на животните, като предотвратяват, например, инвазия от салмонелоза. Смята се също така, че ръжта има положителен ефект върху поведението на свинете. За целта на изследването, учените са започнали да хранят едномесечни прасенца с различни дажби ръж. В началото на 4-седмичния експеримент, животните са тежали около 16 кг. Проучено е как се отразява ръжта върху общия прием на храната и други параметри. Изследователите установили, че дори при 69% ръж във фуража няма отрицателен ефект, а младите свине бързо са свикнали с дажбите. На втория етап от проучването е изследвано и въздействието върху поведението на животните. При теста са използвани 288 мъжки свине, половината от които през цялото време са получавали фураж с голяма доза пшеница, а другата група е хранена преобладаващо с ръж. Първоначалните резултати показват, че хранените с ръж животни са много по-спокойни и много бързо трупат телесна маса. С остра критика срещу правителствения план Испания 2050 реагираха фермерите в страната. Разработеният от учени проект наскоро беше представен от министър-председателя Педро Санчес и има за цел през следващите 29 години да направи Испания по-зелена, по-дигитална, по-ефективна и по-справедлива. Една от най-големите фермерски организации в страната нарече плана в частта му, засягаща селското стопанство, мечта пълна с добри намерения, които нямало как да бъдат осъществени. Особено несъгласие среща намерението на правителството да повиши дела на биоземеделието до 60%, при положение, че в момента то е едва 10%. Стопаните са несъгласни и с факта, че в плана ролята на конвенционално работещите фермери е поставена под въпрос, въпреки че те съвестно си вършат работата и изхранват населението по един все по-устойчив и ефективен начин. Според фермерската организация няма и яснота как ще се осъществи целта за 15% намаляване на потреблението на вода. През изминалите десетилетия селското стопанство успяло да се справи с все по-малките водни ресурси, но вече няма как икономиите да станат по-големи. Именно напояването е един от най-важните фактори за конкурентоспособността на испанското земеделие, изтъкват фермерите. Според тях плана е прекалено амбициозен и показва непознаване на реалността в сектора. Испания 2050 е на светлинни години от начина на работа и живот в селските райони на страната, смятат още стопаните. С тази информация се разделяме. Продължавайте да ни гледате. Приятна вечер, дами и господа!